Robe Larsen разминава и един на Младенов, 80-та минута, 1-0. Виждате топката как безпрепятствено влиза в мрежата на Гробела. Йончев към Велков. Много добре на Томанов. И 2-1, 2-1, отлично, браво! Да вярваме ли ви, да вярваме 2-1 за ЦСКА Септемврийско знаме. В 101-та минута на матча прекрасно изпълнение на Безински, струва ми се, не мога да ви кажа в този клуб от играчи, ликува стадиона. Ето повторението, Велков центрира. Няма значение кой е автора на гола. Важното е, че 2-1 за ЦСКА се